Просто попрати ви. Гуски. Не сапатки. Падки гъски травала. Адвоката днес се отказа от нас, защото му казах истината. Пален пидрас. Той не се занимават, той педала продромус от кавала. Само като го видиш е педал. Бил скъп адвокат. Какъв адвокат си ти, бе? Педерас. Остава за полицая да е прилича на кон, да го убеждава. Какъв беше критикус. А, бе, бе, вашата майка и смешко. Сегодня трябваше да го пръсна от бой. Ще го отпаза аз да го съдим. Да е път твоята майка, да е бай циганин. И па не му написали адреса в Германия да го скрият. Да? Да мина да видя колко часа има за утре те работи. Чака се снимаме тук. Давай бяга от там път има. Овцу. Тук е колко сме висяли да интернетстваме. И там на гюросите. Ние ходихме да пим кафе, си вземем Wi-Fi-то, паролата и чайче. Да. И те са прави. Бедни хора, трябва да си хитър.